вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Грамофонът. А това е снимка на мама, като е била малка. Изглежда много щастлива, нали? Всички родители са щастливи като деца, но после порастват и стават намръщени и доста скучни. О, какво е това тук? Песен за Болчето. Звучи безмислено. Безмислено? Пее се за Болче, значи пеят за Сръчковците. Ако я чуем, ще разберем. Можем дори да си потанцуваме. Как се случва от това нещо, така ли? Да се опитаме да го пуснем на плеера. Няма начин да влезе там. Вижте, тук пише грамофон на плоча. Ето. Значи ни трябва грамофонен плеер. Трябва ни какво? Да питаме Грандпус. Грандпус, искаме да чуем една песен за Болчето. И търсим плеер за грамофон на плоча. Сега разбрах. Всъщност ви трябва грамофон. Грамофонът е старо устройство. Той възпроизвежда звуците, записани на плочи. За да включиш грамофона, първо трябва пружината в него да се навие. Тази пружина върти плочата. Специална игличка се движи по плочата. Тя се плъзга по каналчето на повърхността и леко трепти. Тогава отгоре се образува нещо като мембрана, която започва да вибрира. Голямата фония на грамофона прави звука по-силен. От него излизат гласове и музика. И най-важното е, че в грамофона няма електрически мотор или електроника. Точно така, не ви трябва ток, за да чуете звуците, записани на една грамофонна плоча. Защото грамофонът е едно изцяло механично чудо. Да ви кажа, има един грамофон в кабинета на бащата на Том Томас. На бюрото е. Супер, хайде! Не чух, благодаря. Не виждам копчето за включване. Няма такова копче. Трябва хубаво да завъртиш ръчката. Сега се опитай да сложиш иглата върху плочата. Просто не свири. Виж, няма игличка. Откъде можем да намерим? Ще направим. Имаш ли малки пирончета? Това ще стане ли? Ще стане супер! Зеленика, готова ли си? Разбира се. Покрий си очите. Та-дам! 5, 4, 3, 2, 1. Работи, слушайте. Се винчето и без него вижте как всичко се разпада чак. Винчето, макар и малко, запомнете този час, че без него много рязко ще се счупи всяка част. Удозерът бе мощен, но в миг дочу се тряс. Той бързо се заклещи, кълта направи пляс. 5, 4, 3, 2, 1. Изгубило се винчето и без него вижте как всичко се разпада чак. Винчето, макар и малко, запомнете този час, че без него много рязко ще се счупи всяка част. Винчето, макар и малко, запомнете този час, че без него много рязко ще се счупи всяка част. Каква е тази музика? Това е грамофонна плоча. От грамофона? Мислех, че е счупен. Ние го поправихме. Не ние, аз го поправих. Наистина, имам си чудесно момче. Другите деца само чупят, а ти поправиш. Искаш ли пак да чуем песничката? Толкова я обичах като малка.
Работеше си кранът, но в миг да чу се тряс. Той бързо наклони се и падна в този час. 5, 4, 3, 2, 1, изгубило се винчето. И без него вижте как всичко се разпада чак. Винчето, макар и малко, запомнете в този час, че без него много рязко ще се чупи всяка част. Винчето, макар и малко, запомнете в този час, че без него много рязко ще се чупи всяка част. Майката на Том Томас танцува прекрасно. Да, тя умее да се забавлява, нищо, че е пораснала. Винчето, макар и малко, запомнете в този час, че без него много рязко ще се чупи всяка част. Че без него много рязко ще се чупи всяка част. Обработка Студио Профилмс.